Така? Да. И точно на шефа... Давай. Нищо не виждаме сега, наистина. Принцовката не се вижда просто. А, супер. Втори път да пробвам, не? Има два начина да се излезе от кризата, тази, която в момента е в цял свят. Единият да се преболедува успешно, а другия е чрез вакцинацията. Вакцинацията е алтернативата и е единственият начин, по който може да избягаме от срещата с преболедуването, тежкото преболедуване с ковидна инфекция и да се възвърнем към нормалния ни социален живот, да възвърнем нормалността на живота си. В рамките на деня бяха имунизирани 25 служители на лечебното заведение, останалите ще бъдат вакцинирани утре. Ваксина ще получат и служители от спешна помощ. Общо около 180 медицински служители са пожелали да бъдат вакцинирани, но броят им непрекъснато се променя, уточни доктор Филев. Някои не можаха да дочакат, тъй като се разболяха някои от медицинските специалисти, но непрекъснато се променя, тъй като се увеличава броят на желаещите. По последна информация, над 30 души от медицинският персонал на болницата са заразени с коронавирус. От ръководството на лечебното заведение съобщиха, че се наблюдава значително намаляване на хоспитализираните пациенти с COVID. Болницата към момента се лекува 42 болни и 4 в реанимация.